Аз казвам Пламена Веселинова Михайлова, от град Русе съм и след седмица правя 19 години. Още от първи клас ходим състезания по математика. Някъде пети клас от състезания по математика започнах да ходя на състезания по математическа лингвистика, където се оказа, че съм доста по-добра. Миналата година в края се явих на IQ теста на Менса, където изкарах 154 точки от 156 възможни и така се нареждам сред първия процент най-интелигентните хора в света. Но сега съм доста заета, тъй като освен да ходя на училище, съм и председател на класа, съответно редовно ходя на ученически съвети, занимавам се с подготовката на всичко свързано с училището, ходя на кръжок по математическа лингвистика, за да мога добре да се справим по състезания съответно. Майка ми е леко скептична относно участието ми в конкурса Мис България. Защото миналата година участвах, тя се притеснява, че може един вид да стане същото тази година и да не се разочаровам. Притеснява се за мен. Надявам се да спечелям Мис България, но не съм на 100% убедена.